Искаш да ухажеш на най-добрия парфюм в света, но не ти се дават 800 лева? Ние в Arabic Sense имаме точно това, от което се нуждаеш. Запознайте се с Латафа Камрах, унисекс парфюм, вдъхновен от емблематичния Kilian Angel Share, който е трикратен носител на наградата най-добър парфюм в света на цената само от 89 лева. Камрах съчетава в себе си нотки на ванилия, уд, боботонка и канела, за да създаде едно изключително и опияняващо усещане. Латафа Камрах е идеален за тези, които искат да се отличават с уникален и луксозен аромат. Поръчай сега от сайта на Arabic Sense и открий там своя нов любим аромат. Arabic Sense – лукс на достъпна цена. Arabic Sense – магазин за арабски парфюми с асортимент от над 400 аромата и цени започващи от 39 лева. Разгледай уебсайта ни Arabic Sense BG или посети физическите ни магазини във Варна и в София.